Razer Black Shark V3 доставят подобрения във всички посоки спрямо своят предшественик и най-забележимото от тях е безжичното свързване. С какво изпъкват в това поколение и дали са подходящи за вас, ще разберете, ако останете с нас до края на видеото. Black Shark V3 са безжични 3-режимни геймърски слушалки с превъзходно аудио, батерия с дълъг живот, гъвкава персонализация и най-вече комфортна изработка. С препоръчителна крайно клиентска цена за България от приблизително 170 евро, Razer Black Shark V3 вдига летвата и заема своето място между средният и високият клас в серията на марката. Характерна кутия в традиционното зелено, при нейното разопаковане няма да открием много принадлежности, освен нашите слушалки с Hyperspeed Dongle, кабел за свързване, разкачащ микрофон и книжки с опътване. От към дизайн Black Shark остават верни на визията си, нищо съществено не се е променило. Удобно разположени бутони с добре разпределени функции и емблематичното колело с безкрайно въртене, управляващо силата на звука. До него още получаваме бутон за заглушаване на микрофона, един за включване, следван от USB Type-C вход за зареждане и 3,5 мм аудиожак за разкачащият микрофон. От дясната страна ще откриете копче за смяна на аудиопрофилите от еквалайзера и второ колело за геймчат баланса. Диадемата е гъвкава и застава добре на главата, захватът й със средна сила разпределен добре във всяка посока, което прави Black Shark V3 изключително комфортни дори за дълги сесии, нещо с което серията е добре известна. Теглото от около 280 грама е другата водеща страна, което прави слушалките още по-привлекателни. Наушниците са изработени от меморепяна, обвита в микс от изкуствена кожа с дишащо покритие и по-яката част могат да бъдат отворени и измити по-отделно, което прави хигиената им без главоболия. От друга страна, тапицерията по самите говорители е залепена, така че тяхната поддръжка вероятно ще е по-ограничена. Микрофонът е разкачащ с 10 мм капсула с добър обхват и по-голям честотен диапазон. Спрямо Black Shark V2 гласът през него звучи по-дълбок, по-естествен и в следващите кадри ще го чуете в действие, но първо, ако одобрявате нашият труд, ударете по един лайк на това видео, споделете го с приятели и се абонирайте за канала с камбанка. Ето така звучи микрофонът на Razer Black Shark V3. В момента еквалайзерът на микрофона е на плоският му профил, нека пробваме останалите. В момента еквалайзерът е на eSports. В момента еквалайзерът е на Broadcast. В момента еквалайзерът е на Mic Boost. Връщаме се отново на дефолт, нека бързо погледнем и останалите опции. Mic Enhancements предлагат допълнителни функции, които ще бъдат полезни индивидуално. Voice Clarity, което в момента е на минимума и като увеличим, мисля, че чувате каква е разликата. Имайте предвид, че тези опции и функции са автоматично изключени, така че ако искате да се възползвате от тях, ще трябва да ги пуснете и вероятно да ги настроите за собственият си глас. Black Shark V3 реално споделя повече общи черти с V2 Hyperspeed и надгражда неговите характеристики. Това е важно, защото V2 Hyperspeed се намира в по-висок клас от Black Shark V2 и по тази причина аудиокачеството в днешните V3 звучи така, сякаш прескачат едно ниво от подобрение и отиват директно на финалният бос. По-добрите 50 мм Triforce Titanium говорители от второ поколение възпроизвеждат отлично аудио, клонящо близо до неутрални средни и високи честоти с една идея повече бас. Общата сила на звука е добра, а самото аудио притежава детайлна отчетливост, подходящо за всеки сценарий директно в заводски настройки. За всяка друга нужда, Razer Synapse остава един от най-добрите софтуери, когато искате лесно и сериозно управление. Еквалайзерът предлага гъвкави възможности, където лесно може да моделираме честотите и да запишем промените в някои от готовите профили или да създадем нов. Фабричните предлагат интересни опции и се струва да бъдат изпробвани, а записаните промени могат да бъдат сменени лесно от бутона на дясната чаша. Поведение при безжичната хибридна форма, режим Ultra Low Latency с изключително ниско забавяне и много други опции, в това число и фърмуер обновления. В гейминг Razer Black Shark V3 доставят отлично аудио, съчетано с превъзходен комфорт. Разпускащ или състезателен гейминг, те открояват перфектно тихите от шумните звуци и ги позиционират прецизно, за да сте наясно от коя посока идват. Настройките в еквалайзера променят коренно изживяването в различните сценарии. В синглплеер игри получаваме детайлна аудиодълбочина, допълваща обстановката, а при слушане на музика се радваме на добри вокали с плътен бас. Микрофонът върши отлична работа както за директен in-game чат, така и с голяма група като в Discord.
За заключение ще отсъдим, че Razer Black Shark V3 са страхотно опресняване на една легендарна серия слушалки и промените в новото издание ги правят още по-конкурентни в аудиокачеството спрямо други предложения. Докато Black Shark V2 имаха страхотен старт, в това издание V3 запазват същият превъзходен комфорт и вдигат нивото на аудио до степен, каквато трудно може да се каже, че им липсва нещо предвид ценовият клас, в който са поставени. Превъзходен звук с честоти податливи на персонализация, чието настройки остават активни и в Bluetooth режим, батерия до 70 часа живот и удобно подредени бутони с колелца. Наушниците не спарват и отвеждат добре въздуха, а ако случайно батерията падне по средата на игрова сесия, кабелът в комплекта служи и за работа в жичен режим, докато ги зареждаме. Запазва всичко, което харесвате в емблематичният им дизайн, докато предоставят по-добро аудиокачество и това все още в корпус под 300 грама, което в продължителен гейминг оказва огромно влияние. По-високата цена спрямо Black Shark V2 е възоснова на фактът, че моделът реално надгражда доста по-силен претендент, не толкова на други фактори, но ако търсите нещо по-достъпно без излишни разходи, погледнете към Black Shark V3 X Hyperspeed, който е базовият модел на тази серия и също предлага безжично свързване. Какво мислите за Razer Black Shark V3? Харесват ли ви и смятате ли, че се заслужават? Оставете вашите мнения в коментарите, там можете да споделите своите идеи и да ни зададете въпросите си. В описанието ще откриете линкове за всички показани продукти и още много информация. Не забравяйте да харесате това видео и да се абонирате за канала Скамбанка. Razer Black Shark V3 откритие на Gaming Gear BG. Ако сте от Варна, заповядайте в нашия магазин, където можете да разгледате периферия, аксесуари и мерчандайз.